тук пред това истинско съзвездие от забележителни български спортисти, треньори, лица на българския спорт. Аз имам честта от името на всички български държавни институции да връча най-високите държавни отличия на част от заслужилите наши спортисти и треньори. Преди малко, самото начало на церемонията, с господин Димитър Добрев разменихме няколко думи. Той самия се радва на факта, че не е забравен, а пък аз твърдя, че никой не е забравен от всички тези, които прославяха и прославят България в една изключително тежка конкуренция с много велики, големи нации в икономиката, политиката и в спорта. Радвам се, че днес ние всички можем да приветстваме с тези високи държавни отличия спортисти и треньори, като например Нурикян, един знаменит български щангист с своите олимпийски титли, със своята дългогодишна кариера като треньор, това е число и на националния отбор, изтъкнат любим преподавател. Истинско удоволствие е, че мога да върча най-високото държавно отличие на Янко Русев, един друг забележителен български щангист, също с олимпийска титла, с многобройни световни титли. Помня добре, че беше времето, когато той имаше своите признания извън преките състезания на спортист номер едно в дигането на тежести, носител на други признания. Естествено и тук дължим оценката за един ярък, талантлив български треньор. Сигурно сме закъсняли с тези награди. Най-много сме закъсняли с Димитър Добрев, въпреки че той има също своите награди от предишния период, но човека, който донесе първата олимпийска титла в класическата борба на България, заслужава да бъде почетен, да бъде споменат и днес. И успоредно с това, разбира се, веднага ще кажа, че съвсем заслужено е признанието на Александър Томов с неговите петкратни световни титли и трикратни вице-титли, вице-шампион. Помни неговия знаменит двубой с онзи руснак Медвед, мисля, че се казваше, Александър Медвед, което караше нацията да настърха в един патриотичен подем и гордост, разбира се. Мисля, че съвсем заслужено е признанието и за Петър Попангелов, нашият Пепи, моето поколение го помни като такъв, с неговите многократни участия, сполучливи, понякога дори победоносни, на редици от световните купи, европейските купи, с неговите наистина забележителни представяне, с динамиката на неговото представяне, бих казал, защото той е един символ на динамиката в зимните спортове, в частност в ски спорта. И понеже трябва да подчертаем и приемствеността,
защото българският спорт има не само своето забележително минало, по-отдалечено, но и има своето ярко, силно настояще. Оценявам като много висок, силен знак от страна на българската държава признанието за отмяна Нейкова и нейния треньор и съпруг Силен Нейков. Румяна, която взе своите няколко последователни титли, която направи своя комплект от олимпийски медали, ако се лъжа, пълен комплект, и която просълзи всички нас на последната олимпиада с едно изключително постижение, с едно представяне, което наистина ни накара да бъдем горди, че сме българи. Затова огромен е приносът на Свилен Нейков, който е не само доцент, добър изследовател, преподавател, но и един изключително добър треньор, стратег, тактик и най-добрата илюстрация на тези думи, на тези мои скромни оценки е представянето на Румяна. Но и не само това. Аз се радвам, че в това време, в което се водят всякакви полемики, всякакви спорове в обществено-политическото пространство, ние даваме знак на признание към заслужилите българи. Защото в кризата икономическа, да не дава Господ политическа, в никакъв случай не духовна. Едно от най-важните неща, които трябва да направим, е да съхраним своите ценности, след които аз поставям на едно от водещите места признателността ни към всички онези, които са дали нещо на България, които са направили нещо за утвърждаване на българското тук, в региона, в Европа и по света. Искрено се надявам, че техния ярък пример ще бъде последван от многобройни млади български спортисти. Искрено се надявам, че тази трогателна среща тук, тази церемония, ще бъде още един знак към онези, които сега управляват, към онези, които ще управляват близките 4 или колкото трябва години, да изпълним всички онези ангажименти, които ние твърде често поемаме, свързани с спортната база, свързани с инвестицията в спорта сред младите, подрастващите, училищния спорт. Все теми, по които сигурен съм, че ние ще трябва да си говорим много сериозно и за бъдещи най-важното да имаме конкретните работещи решения. Още веднъж честито на наградените. Бъдете живи и здрави. На добър час.